Готови ли сте да се справите с тези предизвикателства? Кръгъл като грах причинява страх, на леда е брат и се казва: що е то? Град? Мотивиран ли си да отговориш на всички правилно? Колко на брой са сказуемите в едно просто изречение? Правилно ли е написана думата? От кой език произлиза думата кредит? Коренът на думата произлиза от латински и означава доверие. Последен въпрос преди да продължим в следващия рунд. В кой ред се намира правописната грешка? Във втория кръг ще ви представим български пословици, но липсва последната дума. Вие трябва да я познаете. Втори рунд. Ако си мома, стой си. Дома. Парите излъгват жената, а жената мъжа. Работата да се бои от тебе, не ти от нея. Без наука няма сполука. А сега е време за изкуство. Трети рунд. В този кръг ви показваме известни произведения на изкуството и вие трябва да изберете правилния отговор измежду 4 варианта. Като кой художествен стил обикновено се класифицира Тайната вечеря на Леонардо да Винчи? Католически, барок, импресионизъм или ренесанс? Как се казва тази известна картина на Грант Уд, изобразяваща селския живот в Америка? Звездна нощ, тъмната готика, американска готика или американски портрет? Кой е художникът зад енигматичната усмивка на този емблематичен шедьовър? Пабло Пикасо, Йоханес Вермеер, Микеланджело или Леонардо да Винчи? Време е за география. Четвърти рунд. В четвъртия кръг ще ви покажем знамена на държави, чието имена започват с буквата А. Готов ли си? Първите 3 са лесни. Австралия. Можеш ли да познаеш знамената на всички държави, започващи с А? Аржентина. Азербайджан. Мотивиран ли си да отговориш на всички правилно? Албания. Австрия. Абонирай се за още знания. Алжир. Афганистан. Ангола. Харесай за още видеа. Андора. А това е първата страна в света, която приема християнството като официална религия през 301 година. Напишете отговора в коментарите. Каналът ми е изпълнен със знания за теб. Коя тема да подготвя за следващата викторина?